Пребиха сънища, отнеха й цвета на свободата, оплюха я с мълви и назидания, зашиха устните й, арестуваха душата й, съблякоха я до сълзи от обещания. Светата инквизиция на истини я върза на стълб позорен с вярата й състрадателно. Косите на надеждите й пламнаха тъй бързо, бичуваха я с нейните признания. Обезчестиха тайните й с жадния си кикот, праведните не вкусвали градта й топла. Отнеха стоновете й, но без да ги разпитват, облякоха я с кожата й чисто гола. Поведоха я пред тълпата с верига, от греховете й безкрайни и отричани, замериха и чувствата с лъжи, обиди, осъдиха я и на смърт да не обича. Пристъпваше в кълта си, уморена от съмнения, към Бог погледна сляпо за последна прошка. Убиваха я стражите, добрите намерения. Светица тя не е, до кост забийте ножа. Събуди се от светлината в очите си и незарасналата рана на гърдите й кървеше. Доплува ангел в езерото на сълзите й. Пробита лодка към брега от болка я понесе.